Попче? Не, не е Попче. Ай! Здравейте, твичери! Днес влизаме с лодка и ще ловим сафриди, а след това ще отидем да търсим гигантски попчета, които са по половин кило, 30, 40, 50 см. Преди това обаче трябва да вземем хапчета, защото ще има сулган. Какво е сулган, ще ни обясни колегата Инджов, който е с нас днес, майстора на чепаретата на Бургас. Какво е сулган, батко? Сулгана е една много гадна вълна, която направо на талази надига и сваля лодката. И ще повръщаме. Периодичното дигане и сваляне, сега ще видите какъв е ефекта. Викаш да взимам червеното хапче или да не взимам. Аз червеното. По принцип хапчетата помагат, но най-добре нагладно, без много течности, никаква храна, дименхидранат хапченцето и късмет. Днес нашият гид ще бъде Трифон, познавате го от друго видео и ще ходим до някаква дупка, която е открил той с огромни попчета. Е такива по 30-40 см. Да видим дали ще успеем да намерим пак тази дупка и да видим дали ще успеем да хванем. Ако не ни подлъже сафрида и не натупаме няколко кила. Ай, пожелайте ни успех! You take the blue pill. You take the red pill. За лов и рибо винаги готов. Добро утро, драго ми е да те видя пак. Кормораните са напарали пасажа с сафрида. Да, видиме, ти нещо си ги тунгово. Какви си тия? Okay. Това е с най-работещите варианти. Червена кука и златна кука. Червена кука и златна кука. Комбинация от червена и златна кука. Това за момента се оказват най-работещите куки. Лошото е, златната кука ръждясва буквално за един риболов. Ама ти си им правил и някакви отчета на тия. Те моите винаги си имат. Още от първото чепари, което съм направил, се вървят с очички. Реалистични. Да. Сега хубавото на златната кука е много работи, но ръждясва много бързо. Но все пак това си е консуматив. Един риболов, 10 кила сафрит и хвърляш. Ай, дай, дай. И сега ще го покажем. Ние сега пак не сме в сезона, както винаги. Сега има един пенис тук, много важен за карабинката. Ние закачаме така на виртела. Правим и така едно ухо, което влиза през голямото ухо. Ето така. Закачаме него. Нещо цопна в кофата. Колко ми слагаш ти? 60 грама. Що 60? Да държи линията. 60 грама по принцип за морето, даже според някой е леко улово. Аз ползвам 60, да може все пак течението малко или много да го носи чепарето по-свободно. Като същото време... В същото време достатъчно бързо пропада. Таки че така или иначе, според Христо Каприев, има едно неписано правило, 30% от улова е за капитана. Ей, батко, с това лово. Моля ли да сложим едно от 25, да, аз съм си от 25. Полката ходихме с мрежи. И? Беше един пай за мрежите, един пай за лодката и по един колкото човека сме. Ага, няма пазар за сафрида ли? И тогава нямаше. Викаш сега има, ама сафрид няма. Сега, да, ама той и туристи още няма. А ти имаш някакъв маркер на това, виждам, на самото влакно. Това е да показва къде... Къде ти е линията? Да. Да не се оплиташ другите колеги. Не, някой път има течение и отива много настрани да знаеш къде си. Ага. А, Инджов, пропадам си с 25-ичка, перфектно и не се и мъчим. Ау, чудо! Добле, дракони! Честито на печеливши! Дай за предкамера да ни обоцка по един, да видим какъв е ефекта след 2 часа. Бегай с тия гадове от тук. Ти няма да го... Единия го елиминирай с паркета, да покажем как действа паркета. Гледай, модерна работа. Ей, това са щипките на огазарийка. Не се занимай с тия изгъзици, шибни им по един паркет. Е, това е паркета. Модерна работа. Той Инджов тук, някакви щипки за простор. Па ги откача с паркета, дам джам джуми и приключваш курса. И това е с подводна боя уловна, за да тежи. С уловна боя. Е, това е латко бата за дракон. Е, това. Колко дракони си пречукал с това? Много. Аз имам и снимка, единия като лефер. Режеш им главата и черната перка и всичко друго се яде. По-вкусни ли са от попчето? Много повече. Много по-вкусни от попчето. Ехе, браво, бе! Ама ти,
Той ги е набарал тука и не ни казва нещо. Я гледай. Набарал ги е тука, аз ще ти взема от твоите, ти какво си мислиш? Инджов ги е събрал с някаква захранка, я отвори. Отваряй, че сметам в отворената кофа, да знаеш. Отваряй кофата, че ги почвам. Инджов, казвам ти, моята схема е безотказна. Не имам празно метане, даже не клатим и гледай какво става. Опа, опа. Е, знаеш кога си отвориш кофата, първата тройка. Аз до сега не фанах толкова, ти като отвори кофата. Я дръж само тогава, дръж малко. Гледай сега какво става, е това му се вика бране от простора. Едно. Първа, втора, пета на всичките. На жъл... И на червена, и на жълта. Не, на жълтите главно. Две на, две на жълто. Не, и другото май беше жълто. Ело си, седи ти от тук. Гледай какво става. Хуп, хуп. Е, съм бам, бам. Взимам ги на 20-тия метъра направо. Аз съм по друга система. Всички овет на дълбочина, виждам на дължина. Да, да. Гледай, ово. Трябваше да взема аз още един лайт, едно 4 с 4 грама олово, така да ги пробвам да се рея. Глей са, хоп! Даже и не клатим, да не си мура китката. Едно, две, три, дали ми свърши пасажа. Еми това, фанахме стръв за попчетата. Тлъсти, тлъсти, тлъсти! Глей какво става. По две обирам ги всичките в периметър. Вода. Ай, гледай то какъв е дебелак месец. Ей, то направо. То е за ядене суров. Пробвал ли си ги сурови с суши? С ласаби и с малко сосче. Значи въйците, сега ще ти кажа доколко е. До 32 грама, 25 грама олово си ги мята без проблеми. Без да се замисля. Тя е такъв тип като дагекито, като агресора, като ребела. Екстра фаст. Аз взех само една тестова да я видя. Оплетка по банката. Хубаво е, да. И на визия е хубаво. Пъп. И си берем по две. Мишо, ще споделя нещо с твоите зрители относно очилата. Нещо, което бях... Ти си взел от ниския клас. От ниския клас. То всъщност нисък клас, много погрешно казано. Ние нисък клас, ами просто ефтини. Бюджетни. Бюджетни, но категорично не са нисък клас. Нищо, което са много приятно изненада. Предишните очила, които имах по време на риболов, слънце, жега, потиш са, постоянно се местят. А тези, да, имат една много готина гумичка, сложена тук на носа, която наистина хе прилепва към носа. Но да, не спарва, не са... Тази гумичка. Да, е тази гумичка. Много удобно това нещо. Сега днеска го усетих, да, по време на риболова, че за сефте ми се случва да не се налага да ги местя, да ги намествам, да ги бърша. Просто прилепват много, много приятно. И гумата не е от тая гадната лепкавата. Да, тя си има някакви... Усещането тя си има улечите. Да, много е приятно усещането. Да, това го имат такива очила, като Коста има тая гумичка, дето да ти... Такива екстри. Аз не ги бях видял на живо, е така просто по външен вид си ги харесах. Тия, мен тия са ми малки, иначе и мене това модел ми харесва. Паснаха и наистина са много удобни. Слагаш ги и край забравяш, само пуцаш са преди един след друг и не се занимаваш с глупости. Викаш като за 60 лева. Да, за 60 лева, това е категорично. Те всеки казват, че са много добри с отношение цена-качество. Ами аз съм взимал много други очила, тези като марка не ги знаех. Не бях запознат, благодарение на тебе се запознах с тая марка и съм много, много очарован. Той аз не знаех за тия очила, мене ми каза един приятел, викам ще ги взема и взех малко от тях преди да взема много. И като взех и като видях качество човек, като хората ги харесаха, се оказа, че има доста такива в чужбина, дед ги знаят и направо стана мазалякис. Защото цена, качество, верно, немат аналог тия цайс. Особено тия, които са бюджетните решения. Опа, пак ли бе? Много на време ти се получи да ги внесеш тия очила. Просто оцели точния момент. Е, един път и аз да оцеля точния момент, иначе се внасям зимни шапки, лятото и летни зимат. Е, сега прав. Огън. 10 метра опъване, джам. И чакаме. И само притрусваме. Оп. Джов вече хваща едно. Абе, Сафрида се оказа, че е в топ 20 в най-бързи риби.
50 км дига то. 50 км в час, човек. И накрая да се хвани на някакво тъпо чипари, баси иронията. Марлина, селфиша, селфиша, човек 110 км. Е, това са така наречените майки. Това са едни от едрите сафриди, получи нашето Черноморие. Тук капитана Трифон ще каже, има ли по-големи от тие? Редки са. Редки са? Редки са. Ама има двойно на тия, да, нали? Има такива като гръцки кокали си, Крис. Все ночи са гръцки. Да, все ночи са гръцки. А, какво фана, бе? Е, закачил съм го. Стресналит? Викаш, напълни чапарета. Той те ударил, оплел се и е направил работа. Ема, редки са, виж, че се фащат по едно, две, най-много три. То се брои към майките или малко не му достига. Нормален. Това е, дед му викат, редовен сафрид. Как редовен, бе? Другите беха по-малки. Ей, мазничък, мазничък. Иначе можеш я взема едно лайто. Тя за морето тая си е много лайт. Ако кажеш на някой, че офащаш с... 25 грама овол. Порта на ски пръчки лъгат. Чернокопец, ама не. Пика жълта кука, червена кука, ама ще вземе верно, се окаже инджов прав. ние не ловиме, той си ги къцка. Има значение по кое време на деня. Оп, айде. Джам джум целодневно удари. А, ти си го миксирал, хем за... Дневно, хем за сутрин. Я глей. Опс. Долу. А, надъни ли? Какво направи ти, бе? Пак си откосил някой за гърба. Не, просто е голем. Монтаж. Сафридите са ясни. За по една-две риби няма да се мъчим. Ще търсим заргани. Това е един много масов монтаж в Русия. И в Украина. Да. Пилкерче 10 грама. Сега е хубаво да се вържи директно, но с цел по-бърза смяна. Аз си ги правя с карабинка. Карабинката е хубаво да е доста по-малка, но сега имаме такива. Пилкерчи 10 грама, повод около 40 см и мушичка. С единична кука. Там българския такъв монтаж, нали знаеш какъв е? Отзад с тройка, без нищо да се коси. Тройка, но по-късичка. Да. Сега тук по принцип се правят с по-голямо ученце да имитира око на риба, повече да му налита. Това е една моя интерпретация. Аз си го правя да малко да прилича на рибка, защото така пък може да се фанат и едри сафриди. Да. И предполагам, че сега зарган няма да хваним, но се надявам на някой хубав сафрид. Може да имаш късмет да удариш някой кайш. Дано. Хайде, тести. Не го оставям да потъне. Я на тоя микс, какво ще се фане? Ебре! Супер! Да, снимам, защото и аз фанах нещо, ма не знам какво. Оба! Какво съм фанал? Попче, бе? Не е попче. Ай, как ще я го хвана на косъм? Подлъгаме. Гадната драконовица. Къде е? Тък му ще я го стисна. И да видим ефекта. Ох ти, куче. Значи е тия черните шипове. Ето го, за малко щях да го пипна и се ковна. Още един, тук ги набарахме драконите, на топ място сме. Ето какво представлява, е тия черните шипчета будат, както и крилните капаци отстрани. Иначе е много красива рибка. Я дай, Саше, ето ние как го правим тук. Модерните рибари, Саше, видим старата школа. Какво правим? Како си заспа. И при него така беше. Като го закараме до Слугопол, направо припадна. Припадна, бе? Да. Стига. И после 6 месеца не можеше да движи ръката. Това при всеки различно. При всеки различно. Ама не е шега работа. Последно казаха старите рибари, че като обуде веднага с запалката. Аз не пуша, имам 3 запалки. Да. Ама ти пробвал ли си го? Не, още не. Още? 3 инжекции заради един дракон. Да, защото той е според килограмите. Аха. И викаш и ти изяда и трите. Урбазона, то е противоалергично. Ама какво и ти се размина бързо? То е голем. А видиме дали сме успели да хванем елихнус или някой гигантски дракон. С цопването от... Оу! Не елихнус. Гигантски дракон. То да, ама ти знаеш, че с паркета е по-безопасно. Тука се мята с тия щипци, я го щипнеш, я не, а като го,
като го изджасаш с паркета чиста Оу, той искал Сафрида. Той е взел Биг Сафридос. Тръгваме към острова. Е там. Какво е имало тука? Църква? И какво са намерили? Останки на Йоан Кръстител. Някакви кокали те дадоха от тях. На Черноморец те ги откраднаха. Откраднали са ги от Черноморец? Да, от църквата. Знаете, сега правят разкопки, не знам какво е било тук. А дават ли да се ходи на този остров? Да. Да? Това ли е най-големият остров? Този си, да. Това ни е най-големият остров в България. Дунава не знам, може да има по-голем. Да, на Дунава има по 11 км. Със сигурност е по-голям от това, ама да става въпрос да за Черно море. Пишете долу в коментарите, искате ли да посетя този остров. Хора, правиме челлендж. Силикон на Light Jig с 60 грама олово или парче сафрит, да видим кое ще хване повече. И сега да видим как се справя въдицата с 60 грама олово. Леко ще я пренатовариме. Хоп! Добре, тая въдица ще я бъде. Инквизиторът ги носи. Въпреки че не би трябвало да претоварвате бланката, въпреки че самата тя го позволява, по-добре не я пренатоварвайте. Е, това ли са тия майките? Най-едряците. Ехе, ето още по... Ето по-голям и от моя, бе. Е, това вече е хубав плъс цифрит, а? Е, ние всяко се дадем на софианците. Аз съм видинчанин. Аз съм от Лом. Е, значи там съм от един район. Затова ги ловиме голем. Профопа, клавна ми нещо. Съм на голям силикон долу по дъното, може и да изтряска нещо сносно. Некое островитянско лавраки, ама надали. Ще трябва пускам тото после. Ти какво правиш, бе? Само береш и фърляш тази копа. Цъкам се сафърчета, че имам гости до вечера. Ще гризне дръвцето, да. Е така, чиста работа. Ти с тия щипки, това ти скача в ръцете, три паркета в главата, притиснат до стената и готово. Айде бе, тука ли си? Айде бе, един миндил. Аз ги взимам некъде отвътре и направо то, понеже ми пропада леко и направо докато пропада човек и се хваща. Мене не ми се блъска с тия големи олова, брат. И ми губи кефа от сафрида. Ей така, хоп. Ей, веднага. Ма тука не е пък като да нема, има си ги. Я гледай какво става. Майстора си ги дърпа и той. Слугана, дед ни дига и ни сваля. Нали това е слуган? Точно. Оп, и след нея още една мазна. Николати лодката ми просто я дига цялата. Дига я и я сваля. Няма проблеми, ние сме се надрусали. Ех, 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 хуй, хуй. Само едно, по-добре ли? Ти три, аз само едно. Като колата и само си ги фаща. Все едно е на дъно. Даже по повече фащам без да пипам. Сметни колко съм лев. Ове, че парето си ги лови самичко. Казах ти, аз фърлям, чакам и те си там. Няма какво да се хабим да им клатим. Че парето върши работата. Е, тука добре ги набарахме, а? Тука виж, че... Я глед. Гол след гола. По-добре от сутринта. Острова си, остров, бе. Глед сега. Фю! Фю! А тоя джик отдолу ти създава илюзията, че си фанал още една трета. Лъжиш колегите от другите лодки, винаги с едно отгоре. Дабъл. Като удари и не спира да ти тече кръв ли? Браво, още един. Е, хич да не е, има бе. Хич да не е, има доста сафридакис. Хванахме доволно сафридакис. Да има. Колко и да не е хич, като не е сезон, си има сафридче. Тука с майсторите на лодката, с правилните чепарета, наловихме достатъчно деца вика, така че да ни писне. На тях не знам, ама на мене ми писна, аз и понацъках няколко. Търсихме по-едри риби, но нямаше. Попчетата ги нямаше заради слугана, а хванахме доста от сафридакисите и дракони на корем. Продължаваме да търсим още нови и други видове.
Получи се екстра риболов, отново спазихме традицията с Инджов и направихме сафридски риболов. Верно, не на сафридско време, но сафридски риболов. Все някой път ще дойде ясента да направим истински риболов на паламуди, лефери. Сега тествах тая въдичка, останах приятно изненадан. Визията на въдицата е брутална. Това ми хареса в инквизитора, а и другото, което е, че усеща дори и сафридските кълванета. Тази си я взех за щукарка. Но трябва да я тествам за абсолютно всичко. Дето завика, ще я тествам и за бели риби, ще я тествам и за щуки, и за разпери. Сега я тествахме и за чепаре. Малко я изнасилих, трябваше да видим дали ще издържи 60 грама лово. Метнах го без засилка, издържа го, но 25, което е в горната граница, се справяше без никакви проблеми, си мяташе чепарето с него. Което е добре, означава, че ще е идиото устойчива и трудно ще се чупи. Това е сега за инквизитора, по-натам ще видим, ще му прави други тестове. Както знаете, рядко лове само с една въдица. Сега съм наприцал ми е тази и ще я използвам. Тя е в диапазона около 200 лева, така че сравнително бюджетен към среден клас. Мисля, че ще е перфектна за штука, за бяла риба, за разпер, за бас, но тепърва ще видиме. Сега тепърва я тествам. Вчера твичвах воблери с нея на един канал. Общо взето се представи добре това инквизиторче, хареса ми. Ще я видим по-натам как ще бъде с другите риби. Твичери, ето как може да спечелите кутия от 100 лева за 1 лев. Отивате в приложението Fish Surfing, те вече имат нов онлайн магазин, в който може да си предлагате нещата, да си продавате въдиците втора употреба или нови, или при мамки. Отивате в този магазин, намирате моята обява за кутия, която струва 1 лев и ми пишете съобщение налично. Първите 10 човека, които са ми написали съобщение, участват в томбулата за кутията. Ще избера един от вас, който ще си купи кутия на стойност за 100 лева за 1 лев с безплатна доставка. Ей, това е Далавера. Следете този магазин, защото ще пускам и други такива оферти за левче. Ай! Това видео стигне 50 000 гледания. Отивам на острова сам и го обикалям целия, за да видим какво има на него. Пожелайте ни успех, ударете лайка, абонирайте се, ако не сте, а нещата, които ползахме в това видео, може да видите долу в коментарите, както и чепаретата на Инджов, ще видите на неговата страница. Може да му ги поръчите, но му ги поръчите година предварително, защото е много зает човека и много хора искат да ги вземат. Това е от мене, ай, чао и до скоро!